Министърът на отбраната Атанас Запрянов, който взе участие в конференцията, отбеляза, че ситуацията в Черно море не е спокойна въобще. По думите му, Северното Черноморие е морски театър на войната. Ние да, сме засегнати от тази ситуация, тъй като използването на морски мини от двете страни в тази война, те понякога се освобождават от закрепванията и почват да плават свободно и представляват заплаха и за корабоплаването, и за нашите пристанища. Министър Запрянов оповести, че турският парламент вече е ратифицирал меморандума за създаването на морска група за борба с мините между България, Турция и Румъния, което ще даде възможност на трите държави да пристъпят към военното планиране на борбата с морските мини. Има зелена светлина и може да започнем да осъществяваме практически изпълнението на това споразумение, тъй като те се нуждаеха от ратификация и ние за това до сега само извършваме предварителна координация, но вече ще започне и военно планиране и, както знаете, по споразумението са предвидени по две активации в година. Нашата цел е по този начин със съвместните усилия на трите страни да не допуснем да се получат ситуации, трагични ситуации, евентуално от такива мини. Това ще бъде добре и за корабоплаването, и за туризма, и за нашето население, рибарите, които това е част от техния, така да се каже, доход, да извършват риболов свободно и спокойно. Във видеообращение към участниците във втората конференция, посветена на сигурността в Черно море, държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен заяви, че съюзниците в Черно море могат да разчитат на Съединените щати. Работихме с България, за да възпрепятстваме чуждестранната дезинформация. Съюзниците ни в Черно море могат да разчитат на Съединените щати, за да бъде регионът по-сигурен, по-проспериращ и по-интегриран. Трябва да продължим да подкрепяме Украйна в направленията, по които го правим и до сега, така че да си стъпи на краката. Инвестирането в сигурността на региона на Черно море е инвестиране в евроатлантическата зона за мир и свобода в региона и Европа. Това заяви в рамките на участието си в конференцията служебният министър на външните работи Стефан Димитров. Последните събития в областта на сигурността в региона на Черно море, последиците от продължаващата военна агресия на Русия срещу Украйна и по-нататъчните стъпки за укрепване на сигурността в региона бяха сред основните акценти по време на форума.